Как аз направих най-голямата глупост в своето живота? На тази кола ние смениха този компресор климатик, защото той е блокирал. И виждаме, че нов компресор, той работи, всичко е идеално, всичко перфектно, тук е 7 градуса, който от нас много яко, вече сменен, вече изсипано масло, вече както трябва да зареден, виждаме новия радиатор, климатик, сложим, всичко работи сега както трябва. Виждате какъв е черен, як, перфектност. А най-голямата глупост, защото аз не учих английски язик. Цялата работа. Ако искате да направите на вашата кола климатик или парно, може да се обадят нас, харесвате нас. Всичко добро и чао и до после. Довиждане! Ако искате същите резултати, заповядайте, може да се обадите на мен и аз ще кажа какво, за какво, на къде и защо и когато ще запишете час. И всичко добро и до после. Чао!